Сега, в студиото са двама големи български музиканти. Да ви представя Иван Лечев и Митко Кърнев. Те са тук заради една инициатива. За какво става дума? Известни български музиканти се обединяват в благотворителен концерт в подкрепа на свой колега. Изпълнители от родната поп, рок и джаз сцена са подготвили наистина грандиозно шоу, което ще се случи на 16 август в Летния театър във Варна. Заради кого и защо няколко поколения музиканти се събират на една сцена, разказва ни Велина Няголова сега. Това е басистът Димитър Димитров. Всички негови приятели и колеги го наричат Митю. Той не стои в светлините на прожекторите, но едни от най-музиканските джем-сешени нямаше да се случат, ако той не беше на сцената. Когато не е на сцената, пък приготвя най-вкусните морски ястия в ресторанта си. Всичко се променя на 24 януари тази година, когато в дома му, в местността Кабакум, избухва пожар. В този ден Митю губи дома си, ресторанта и звукозаписното си студио. На втория етаж ми беше дома. Имах една-две стаи за гости, които приемах приятели, когато ме дойдат на гости. 2004-та го строих. Друго, какво да кажа, с кредит го строих, всичко. Причината не можаха да установят точно как е станало всичко, но се установи, че пожара е тръгнал от тая част на заведението, от стаята, в която си живееш и сестра. Огънят поглъща не само бизнесът му. При пожара загива и най-близкия му човек, сестра му Филомена. Ресторантът е бил любимото място за едни от най-обичаните български музиканти, а за ястията на Митю се носят легенди. Затова решават заедно да помогнат на своя приятел и колега да го изгради отново. Един вид тяхното място във Варна, когато идваха, първото място, което идваха, беше тук при мен. И с годините, през годините съм свирил с доста от тях. С доста от тях съм свирил, с други съм станал приятел покрай музиката също. Това е кухнята, там се приготвяваха салатите. Тук беше моето бойно място, така да се каже. Отзаре беше ми звукозаписното ми студио и малка репетиционна. На 16 август на сцената на Летния театър във Варна ще излязат легендарни български музиканти, за да свирят благотворително за Димитър. Поклон, просто нямам думи. И специални благодарности на Митко Кърнев. Той е човека, без който това нещо нямаше да се осъществи. Значи от самото начало още не бяха минали и два дена от инцидента тук. Той ми се обади по телефона и изрази съболезнованията си и просто ми каза, че е твърдо решен да организира това мероприятие. Засъбуди се, ни вели на някого. Ти си мотора, Митко, разбрах на тази. Този човек всъщност той е загубил всичко. Близък човек, сестра му е загинала, дома си и бизнеса си на практика. Така ли? Еми да. Сестра ми беше приятелка, в смисъл, всяко лято се ме вижда и от много години я познавам. Всъщност, когато научихме, че стана това, се чухме с Иван, не помня кой на кого е звън, но това няма значение, но така, още в шок, буквално втората, третата дума, когато си обменихме, беше, че трябва да направим нещо такова. И всъщност ние двамата сте инициаторите на идеята. Да. Каква е идеята всъщност, Иван? Да съберете пари, колко средства трябват? Мислите ли, че можете с така един концерт да ги съберете, за да си върне той поне това, което може да си върне след пожара? Каквото съберем, в смисъл, така ли иначе, и най-малката помощ си е помощ. Защото човека наистина, той е абсолютно, даже мисля, че той миналата година за пръв път беше успял да си изплати кредити, ще тази година за пръв път да е. Значи просто такъв мал шанс, а да не говорим пък сестра му, която той страшно много обичаше. Просто това пък един шанс има в цялата история, че майка му, която е била там, успяла да измъкне детето на сестра му, поне. И страшна история. И това е начинът, по който ние можем да помогнем. Кои са приятелите? Защото разбирам, че основно приятели сте се събрали и с него сте приятели от много години. Не знам от колко години се познават. Десетилетия, сигурно. Двайсетина. По-малко, но да, няма значение. И кои ще излезете на сцената в сряда, нали? Така на 16-ти казахме концерта. Кой ще участва в него? Ето, Митко. За първ път с Иван ще свирим на една сцена. Официално. До сега никога не сте били на нас. Еми един път бяхме в Армеец, скоро на Штурците, да, но сега вече нарочно. Да.
Да. Костов Цеков от ФСБ. Любо Киров, Стенли, почти цялата група Легендите. Васко Петров, Нелко Коларов, известният варненски пианист. Няколко варненски групи, които са негови приятели. Надявам се да не изпускам никой. Общо взето концерта ще бъде страхотен, въпреки трагичния повод. Yeah. Сме настроени за наистина се раздадем и да в крайна сметка да изпеем най-яките песни. Нашия кореспондент Нивелина Нягулова казва, че ще бъде грандиозно шоу. Какво всъщност ще свирите? Българска музика. Предполагам вашите си песни, да. Които публиката обича няколко много. Няколко неща на Т2, няколко неща на ФСБ ще свирим. Такива общо известни хитове, примерно на Тангра. Най-доброто от последните 40 години в българския рок. Да. Добре, това е, мислех си много вчера, това е, може би, история за повече от приятелство между вас. Един човек, аз с това и започнах, който всичко е изгубил. Аз Митко си го обичам най-откровено. Да не говорим, че ние сме даже една зодия, ние сме с два дена разлика родени. Той е малко по-малко от мен, няма значение. Въпросът е, че колко поне 5-6 пъти сме си празнували заедно рождените дни там. И защото той винаги е бил страшно гостоприемен, да не говорим, че ужасно вкусно готви. И ако той успее пак да го направи това нещо, това пак ще стане един притегателен център за всеки, който обича да си прекарва добре. Лошото е, че никой не може да върне Фифи. Да, сестра. Да. А иначе това ли заведение беше вашия сборен пункт, да, на Кабакум, въобще е там край Варна? Да, романтичната част от тази история, наистина, че ние също искаме това място да се възобнови и да знаем, че когато ходим във Варна и наоколо, имаме любимо място, къде да отидеме. То е на брега и така. Всичко е изгоряло. И тази част, която той обитавал като жилищна част и студио, разбрах, че има там. Аз не знаех, че студиото е изгоряло. Аз мисля, че само ресторанта и хотелчето. Там терен е наклон и всъщност това той да е окей, майка му е. Факт е, че просто огън е стигнал до някъде, той е по-набира там. Но студиото, хотелчето, ресторанта, в един момент газовите бутилки десетина са добавили драматизъм към цялата ситуация. И е станало още по-страшно. Да. Иначе в репортажа чух, че не са изяснени причините. Как е тръгнал въобще този пожар? Не е ясно. Не е огън. Да, беля. Голяма беля. Добре. Имате буквално по 30 секунди, за да поканите всички на вашия благотворителен концерт в сряда. Той предстои след 3 дни. Искам всички гости на Варна и жителите на този прекрасен град да заповядат на нашия концерт. Със сигурност ще изкарат страхотно и освен това ще допринесат за една благородна кауза. И Иван Лечев. Всеки, който има сърце, знае, че може да се случи на всеки такова нещастие. Моля, елате да помогнем на Митко, да проявим човещина и да помогнем на един наш прекрасен приятел и колега. Добре, благодаря ви от сърце. Аз мисля, че половин България е във Варна по това време на годината, така че съм абсолютно сигурна, че ще бъде препълнено пространството под сцената на Летния театър, нали така? Летен театър, сряда 16 август, 20:30. Благодаря ви от сърце и желая успех на вашата инициатива.